Скоро днес играем една игра. Аз съм Яни. Ще снимаме клипче на една яка игра с кола. Първата ви кола е Lamborghini. И има състезания. Може да скарате свободно. Но сега съм, значи ми е била запаметена. Да, аз много съм тук с него. Да, Калян Крипър. Сега ще смена колата. Ще взема Ламборджинито. И сега почваме. Къде караш, чува? Да караш. Кой ти пука, бе? Къде я бри път, бе? Я бега от тук, бе. Да, но тук е не първо кола, след това много яко. Да, това ми се беше този блок, явно не хареса. Тук не беше Яни. Означава да затрите. Какво? Аз не съм свършил още клипа, бе. Аз ще съм блокни. Да, той снима клип сега, но аз ще го качвам в интернет, в YouTube. Да, трябва да слезе клип на тази игра, да се палче нагоре, а вдирате си клипчето, който да правя. Ако хареса този клип, ще има мои на други игри. Аз ще време да качвам. Тъй се кара. Да, ще пиям. Я прави малко път, бе. Бабе, къде караш пред мен, бе? Ох, чай, че малко я спусих на тази кола. Това футбол. Ами аз не съм участвала. Аз съм тука. Баско. Дали някой ще ги хареса клиповете ми? О, пак се струших колата. Каскада! Чупур! Робот. Ей! Той и аз така качвах един на кварталната батка. 3 минути. 4 минути. 4 секунди. Абе, и 8 секунди, и 9, и 10, и 11, бе. Абе, така... Гледаш 4. Сега 20. Бако помни. Чай, че нещо пак дачка нещо стане. Що не снимаш?
Аз един път качвах един клип. Харесаха, не го харесаха 11 човека и го изтрих. За кварталната батка. Кварталната батка 6 написах. Какво исках, че говорих? Не. И толкова че няма много спираш. Що е? Аз не мога да вече. Аз имам голям памет. Аз се купих така гигабайт, 16 гигабайта. Това е скъпо. Ще става вечер. Така става вечер. Много дори се стъмнява. Виж колко добре карам. Дай му! Дай му жена! Недек, надек, мадек, надек. Хора, това и не знам защо стана, но... Здравейте хора в втория път на Battle Roblox и Да, аз вече 7 минути ще правя клип, ще ти още до 4. продължаваме за следващия бос. О, спечели каква! Баба. О, виж ти коя спечели. Това в моя втор. Това е една така по-обо. О, отдавна се е мечтата на това. Знаеш, това е бързо, бе.